Здравейте, аз съм Илиса. Сега ще покажа няколко игри. Само да знаете. Първата... Първата се казва Jurassic Park и сега ще ви я покажа. Изчакайте малко. Първата игра, която ще ви показвам, се казва Outlast. Сега ще ви я покажа. Чакайте, че зареждам. Ще отнеме време. Ще изгася за малко. Съжалявам, хора, и сега ще пусна Outlast. И чакайте още няколко минути. Ето вижте началното екрана, ако ви хареса. Ето така се пише Outlast. Тази версия. Сега почва да го видите как изглежда играта. Ето вижте. Това е Слендер. Няма кой да слушате звука. Няма кой да слушате звука, само гледайте. Само гледайте, няма да слушате. Mucho miedo. Disparando a todo lo que se mueve. ¿Hola? Pásate, tía. И така продължава. Кой ще стане тук? Още малко остана. Да видим зомбитата. Тук има зомбита. Тук те са в лудница. Има луджи и зомбита такива. Ето примерно това да видяхте. Така продължавам. Вижте сега какво ще стане. Само вижте. Ако видите направо, не още май няма се появи. Не май се появи тук. Тук има мъртви хора. Този е жив и иска да те убие. Може да иска.
Охо, вижте, вижте. Още малко стана и ще спра тази игра. Ще пусна другата. Ще ви покажа днеска 5 игри. Чакайте малко да превъртя напред. Тук коли става. Тук майче е малко скучно. Тук си отразил. Нещо му има на крака и куца. Не знам. Видяхте ли това нещо? Чакайте. Вижте. Ето. Карай, карай. Бързо. Чакайте. Каквото. El vídeo, con todo lo que ha grabado. Това беше тази игра. Чакайте да включа другата. Ако ви е харесала, може да се изтеглите. Следващата игра се казва Майнкрафт, съкратен от Минекрафт. Да гледаме. Un capítulo que yo sé que ustedes han estado